А сега следващата презентация ще се води от Кирил Митов, който е предприемач и има своя организация, съответно менажира хора, софтуерни лицензии и хардуер и предизвикателствата, които идват с цялата тази лудница. Съответно има хора, които напускат хардуер, който поради някаква причина трябва да се подменя, хора, които искат да кажат, искам да работя не само в офиса или, примерно, трябва да работя, докато съм на някакво бизнес пътуване. И тези неща, ако не се подсигурят, една разрастваща се организация, в един момент може да се окаже, че някой е сточил нейните търговски тайни или е станала жертва на някакъв ransomware. Basically, shit can happen. И вярвайте ми, защото съм бил в организация, където това се е случвало и тази организация беше доста над 100 човека, мерките за сигурност наистина имат значение. И така, вашите аплодисменти за Кирил Митов. Добър вечер на всички. Моята тема е относно security и сигурност. Предишната тема от Дамян, от Teampoint, беше доста интересна и тя беше върху микросервиси. И как да си направим нашето приложение, така че е така нашата платформа да е разбита на много микросервиси, как да решим проблем на клиента. Сега се замислих, може би 8 или 9 години, бях на подобна сцена пак на OpenFest, само че беше в друга сграда, където разказвах за OpenSOA. Някой чул ли е за OpenSOA? Някой знае ли какво е SOA? Хубаво! Това е хубаво! SOA-та умря! Хубаво. Значи, минахме на микросервиси, решаваме същия проблем, вече го наричаме по друг начин, но така или иначе няма значение как ще го наричате, проблема винаги е да добавим някаква стоеност на клиентите. И security-то винаги остава на края. Защото винаги не ни остава време от желанието да добавим малко стоеност към клиентите. Security-то е някакси винаги на края. И човек не знае, че има проблем с security-то, докато няма проблем с security-то. Човек много лесно може да установи, че има проблем с машините и да каже, аха, тази машина поддържа 100 заявки в минута, аз горе-долу очаквам със следващата кампания, която ще пусна да дойдат 200 човека или 300 човека или 500 човека, значи си наема там още 5, 6, 10 машини. Тоест това е нещо, което можеш, така да се каже, да предвидиш. А сигурността много трудно може да я предвидиш и човек наистина не знае, че има проблем с security-то, докато накрая не се случи проблема и тогава всички разбират, ваше заглад и казват, опа, какво правим сега? И се обаждат, понякога се обаждат на хора като мен и казват, ела тук да помагаш. Това, което съм забелязал също така е, че ако погледнем сигурността по някакъв по-общ начин, примерно тази сграда, ако някой иска да влезе в нея, трудно тя ще бъде атакувана централно. Много трудно имате някой, който да реши да атакува вашата продъкшн система. Колко вас имат продъкшн системи налични в интернет? Такива, които може да се достъпят, само така като супер. Много трудно такава продъкшн система се атакува централно. Някой да каже, искам да я атакувам централно. Много трудно някой ще каже да атакувам тази сграда, искам да влезе през централния вход, когато той е заключен. Това не се случва. В повечето случаи, ако се загледа човек на всички видове security проблеми, които се случват последните много години, те се случват от това, че някой девелопър някъде е объркал нещо, някоя конфигурация, някоя машина останала малко по-публична, нещо е било ползвано, нещо е било забравено. Трудно, нали, отивате на facebook.com и атакувате Facebook оттам. И го откуват по някакви задни заобиколени врати. И това е заради проблемите, които се случват с security-то. Сега моята цел за днеска е да минем през 32 точки. Да направим един due diligence на вашата организация и как е security-то във вашата организация. Този списък е доста по-дълъг. Този списък ми е около 250-300 точки. Разбира се, ние ще минем набързо за около половин час по 32 от тези точки. Първата точка, може да си водите резултат, мисъл колко точките реално ще отговорите с да, т.е. на репорта, да, представете си, че ние сме пазача, който трябва да мине на края на вечерта на тази сграда и да установи, че тази сграда е добре заключена, т.е. че няма отворени прозорци, няма отворени врати, че security в тази сграда е както трябва. И по същия начин ние трябва да минем и да съберем точки. Една точка ви давам безплатно, като ви се представя. Кой съм аз? Аз съм Кирил Митов и съм разработвал софтуер. Като съм бил в open source общества, като Eclipse, като Apache, бил съм в малки, в големи организации. Последните няколко години се занимавам с
платформи за обучение и основно обучение в сферата на роботиката. Платформата, която имаме, е с плащащи клиенти от 61 страни и в България имаме 10 академии. Тоест, това цялото отзад стои някакъв софтуер, който го менажира. И нали, в момента тече приема едно обучение, където текат хора, които са от 4 часови зони, от Австралия до Америка, всичките са събрани на едно място, колегите ги поемат в момента в офиса. Втора точка. Какъв е вашия стек? Когато имате желание да подобрите сигурността във вашата организация, трябва да си дадете ясна представа какъв е вашия стек, от какви организации, от какъв стек работите. Нашия стек, с който работим, е разнообразен. Имаме Ruby, Ruby on Rails, имаме Python, имаме JavaScript, имаме доста баш скриптове, които ни решават всякакви проблеми, имаме малко Java, имаме малко C, имаме малко C#. В общи случаи в нашата организация и аз като философия следвам, че the best tool for the job. Значи, каквото може да свърши работата, това е. Не робуваме на някакви съображения, които идват от някакви други места. Така че първо трябва да си дадете представа какъв е вашия стек и какво точно борите. Второто нещо, което трябва да си дадете представа, т.е. трета точка, е какви са сервисите, които ползват. Сега, като всяка една организация, ние ползваме много сервиси. Сервисите, които са релевантни за този, за това представяне, ние ползваме, нали, силно базиране сме върху Amazon, AWS-а, върху Heroku, имаме няколко DigitalOcean машини, имаме малко суперхостинг машини тук в България, имаме малко вътрешни сервиси, имаме малко Cloudflare, където са домейни и така нататък. Тоест, трябва да си дадете представа, можете ли много лесно и бързо да отговорите кои са услугите, от които вашата организация зависи. И ако не можете, имате проблем. Трябва да ги установите. Защо? Представете си, че утре някой каже, DigitalOcean бяха хакнати. Вие трябва много бързо да си представа това важи ли за вашата организация или не важи. Или Azure, или Azure, или там както се нарича Microsoft-ското. Ако ги хакнат, мен лично не ми пука, защото нали, нямаме нищо при тях, но за всяка една организация е важно да знае какви са сервисите. Тоест, трета точка, знаете ли кои са сервисите, от които зависите. Четвърта точка, какви са горе-долу open source нещата, от които зависите. Каква е инфраструктурата, която ползвате? Отново, може да ползвате много неща. Тук съм изборил част от тях, които са релевантни за този ток. Ние сме базирани в Jenkins, използваме много Git, имаме Docker Image, Linux Ubuntu тече от всякъде. Това нещо, как го произнасяте? Nginx винаги съм го произнасил. Някой? Nginx са едните, аз го произнасям Nginx. Не твърда, че моето е правилно. Но може би Nginx, така. OpenSSL, GNUPG, MySQL, PostgreSQL като основни бази. Тоест, бързо и лесно трябва да знаете или трябва някъде да държите списък на това какви са вашите инфраструктурни проекти, които ползват. Тоест, какви са вашите open source проекти, които участват във вашата инфраструктура. За да може, ако утре излезе OpenSSL, както се случи последните няколко години на 2-3 пъти с проблеми, казват, има проблем, трябва да минете към нова версия, вие трябва да си кажете, това касае ли мене? Зависи ли аз на OpenSSL или не зависи на OpenSSL? На SSL. Следващото нещо, което трябва да установите е какво всъщност пазите. Какво пазите във вашата организация? Има ли нещо ценно във вашата организация, което пазите? Много често хората си мислят, че пазят кода. И кода е ценен. Но ние програмистите имаме понякога лошия навик да преувеличаваме ценността на нашия код. Да си мислим, че той е по-ценен, отколкото реално е. В други случаи имаме лошия навик да не го оценяваме толкова добре. Т.е. да си мислим, че той въобще не е ценен. Затова трябва да си дадете много ясна сметка какво точно пазите. В нашия случай ние много пазиме клиентите. Няма как да си позволиме, разбирате, от 61 юрисдикции по света, няма как да си позволиме чисто легално накрая да ни погнат клиенти от всякъде. Значи и ние трябва да съобразяваме с всичко. И това са трудни проблеми. Тоест, не може да си позволиме информация на клиентите да изтича, тя по някаква да бъде компрометирана. Също така имаме някакви много неприятни конкурентни директни, които идват от Русия и от Китай за един от продуктите. И сега проблема там е, че нали, ние сме вкарали някакви пари, разработвали сме някакъв софтуер, ако те се докопат до него, нали, просто ще тръгнат с една стъпка пред нас, защото така да скажа, конкурираме се много драстично. Разбира се, аз съм окей, някой да седне и да каже, аз ще го реша този проблем, да напише кода на ново и нали, да инвестира в него, но имаме някои такива специфични решения, които просто ако излезат на белия свят, конкуренцията много бързо ще отиде стъпка пред нас и тя много по-евтино. Затова ние в нашия случай пазим основно кода, пазим основно юзерите и пазим други асети.
Сега аз много се запалих около security, когато консултирахме един стартъп, който трябваше да направят инвестиция в него и ни извиха да направим due diligence. И аз седнах и така една вечер да пусна някакво скрипта към хората и имахме среща след 2 часа, че те бяха в Южна Америка. И те се обаждат за срещи и казват, съжаляваме, не може да проведем среща, защото всичко се срина. И аз в този момент оставявам, че без диска аз съм и срина цялата продъкшна система. Просто защото пуснах няколко скрипчета, които да пробват какво е security и какъв е лоуда на техния продъкшн сайт. И в този момент установих, че хората въобще не обръщат внимание. В due diligence установихме, че те нямат представа нито кой има достъп, до какво има достъп, защо има достъп до него. И бяха минали около 20 няколко човека през организацията последните няколко години. Големия фонд иска да инвестира, инвестицията беше за около 1,4 милиона и те казват, ама ние сега как да ги сложим тези пари в този стартъп, след като не знаем кой до какво има достъп. Малко е тегаво. И те, нали, не могат да се върнат назад да го проследят това. Имал съм и такива гадни случаи, примерно една приятелка, хубав, готин ресторант. Ресторанта докарва по-голямата част от клиентелата си през Facebook страницата, около 70-80%, и те са трима основатели. Двамата основателите казват, опа, ти вече ни кефиш, и открадват Facebook страницата. Нали, и ти можеш, имаме изградена легална процедура за това да се съдиме, ако, нали, имаш фирма, мястото е наето и така нататък, ресторанта, бранда и така нататък, но това е много трудно за ниво Facebook страница. И тя остава извън бизнеса. Изведнъж я изритаха. Затова трябва да си дадете много добра представа какво всъщност е ценно във вашата организация и какво пазите. Следващото нещо, което трябва да знаете, са основни принципи на секюритито и на сигурността. И първият принцип на секюритито е, че когато искате да допринесете с някаква сигурност, човек се аутентикира по три основни начина. Нещо, което знае, something you know, нещо, което имаш, something you have, и нещо, което си, something you are. Нещо, което знаеш, са основно в нашия свят паролите, пин-кодовете. Нещо, което имаш, са токените, телефоните. И нещо, което си, са биометрични данни. Зеници, отпечатъци, ДНК, кръв и така нататък. Така че това е нещо, което винаги трябва да поглеждате. Да имате три начина да се аутентикирате с някой сервис. Нещо, което знаеш, нещо, което имаш, нещо, което си. Второто нещо е, има една много известна приказка, че най-слабото звено се къса първо. В една верига, нали, най-слабата връзка се къса първо. Ако имаме тази стая, това веню, и в него имаме три врати, ако заключим две от тях много добре и едната оставим отворена, някой ще може да влезе през нея. И това са три различни връзки в една верига. И веригата се къса тогава. Начинът, по който трябва да се раздава за сигурност, е, че не трябва да имате вериги. Трябва да имате слоеве. В тази зала трябва да има една единствена врата и тази врата трябва да е заключена с три различни ключалки. И трябва първо да отключиш първата, после да отключиш втората, после да отключиш третата. Тоест, първо не трябва да имаш вериги и второ трябва да имаш слоеве. И слоеве над слоеве добавят към сигурността. Примерът. Работя в голяма корпорация и в голямата корпорация паролите се сменят на всеки 6 месеца. И на всеки 6 месеца ти идваш сутринта на работа, тръгваш на компютъра, логваш се, той ти казва, смени си паролата. И не можеш да ползваш последните си 6 пароли. И аз бях толкова фрустриран от това, че написах I hate changing my password on 6 months%. Защо? Защото на обучението в голямата корпорация ти казват, за да имаш сигурна парола, е необходимо тази парола да бъде изградена така, че да можеш да я помниш, но да не е и някакви думи. Затова измерете си дълго изречение, вземете първите му букви и така си намерете паролата. Това е стандарта в секюритито в момента в света. Всички големи корпорации, това е тренинг обучението в началото. Така горе-долу да избираш сложни пароли. И аз съм избрал една сравнително сложна парола.
И мислим доста по-еднакво, отколкото си мислим, че мислим. Взимаме едни и същи решения, ползваме едни и същи тулове, разсъждаваме по един и същи начин и дори да си мислим, че сме уникални, всъщност не сме. Всички гледаме от нас да вземем най-лесното решение, да си докараме някаква стойност на потребителя. И най-лесното решение често е да забравиш за секюритито. Затова, използвате ли пароли? Значи, нещо, което знаете, не е достатъчно. А ако във вашата организация използвате пароли, супер, дайте си една точка на нашия чеклист. Обаче паролите не са достатъчно. Следващо нещо. Нещо, което имате. Нещо, което имате са в повече случаи SSH ключове, някаква форма на two-step верификация и някаква форма на access keyове. Колко от вас ползват two-step верификация за всичките си сервиси? Малко. Какво прави two-step верификацията? Тя идентифицира, че ти разполагаш с телефона. Което означава, че само човека, който разполага с този телефон, може да се логне. Какво правят SSH ключовете? Само човека, който разполага с този компютър, може да се логне, защото SSH ключовете са тук и са криптирани, и целият хард диск е криптиран. И ако някой тръгне да ми го краде, ако аз успея да го затворя преди някой да го открадне, той не може да го откриптира. До тук добре. Access keyовете играят по същия начин. Това, което трябва да проверите във вашата организация, особено когато сте в по-ранен етап, е дали навсякъде ползвате някаква форма на SSH ключове, има различни реализации, някаква форма на two-step верификация и някаква форма на access keyове. Следващото нещо, което трябва да проверите, във вашата организация ползват SSH keyове. Правилните SSH keyове се ползват навсякъде. Знаете ли го това? Отивам, купувам си една машина, исках да пробвам един софтуер на Digital Ocean, купувам една машина, $12 месец, плащам, логвам се, започвам да инсталирам нещо, инсталирам някакъв open source софтуер, почвам да го ползвам, ползваме го един месец, казваме добре, продължаваме да го ползваме, пускаме го в production, свързваме го с другите системи и аз след 6 или 7 месеца си казвам, аз за тази машина защо плащам $12 на месец и не я използвам както трябва, мога ли да пусна още 2-3 сервиса на нея? Отивам и виждам, че на тази машина са авторизирани да се логват 11 човека, които аз не познавам. Какво се е случило? Когато съм инсталирал този open source софтуер, който е в някое Git репо и някакви всички хора го гледат, все пак когато се инсталира, решава, за да може хората да те сапортват, да слагат автоматично 10-те си SSH ключове на 10-те от девелоперите по света, които аз не познавам и аз за сапорт не си плащам. Обаче те някакси автоматично го слагат. И в следващ момент се оказва, че вътре в моята инфраструктура някакви хора имат достъп до нея, защото те са авторизирани. Сега те може да са добронамерени. Но всяка една машина, която имате във вашата организация, която е налична някъде в интернет, вие можете да си мислите, че сте единствените, които имат достъп до нея, но всъщност не сте. Има много хора, които имат достъп до нея. Затова трябва да проверите кой точно има достъп до авторизираните ключове. Много често проблем е с хостинг провайдерите, които, за да могат да те сапортат по някакъв начин, ти дават един имидж и върху този имидж е инсталирани сумати SSH ключове. И те имат достъп до твоята инфраструктура и ако ти вкараш твоята машина в твоята инфраструктура, нали, това е лошо. Access keyове. Какво представляват access keyовете? Access key е нещо, което имаш. Отиваш да се аутентикираш с някой сервис. Този сервис е примерно Heroku. Казваме на Heroku, ето това ми е паролата, дай ми access key. И Heroku казва, добре, твоя access key, той стои на мястото и тук на password, където пише example password, твоя access key ти дава възможност само на тази машина, само към api.heroku.com да се логваш и това не е паролата ти. Което ми дава възможност на мен, аз отива в Heroku и да кажа, искам да револкнеш този access key. Тоест access key дава възможност да ги револкнеш. Хубавото на access key е, че дава възможност да кажеш точно до какво, кой има достъп и кога има достъп и пароли тук не се обменят. Обменят се само едни големи access keyове, които са доста дълги. Във всеки един сервис, който ползвате, независимо какъв е, ако той поддържа access keyове, ползвайте ги. Не всеки един сервис ще поддържа access keyове, но вие трябва да знаете от предишен слайд кои са сервисите, които ползвате във вашия бизнес и дали комуникирате с тях с access keyове. Големия пример са AWS. AWS ти дават access key, който е access key и access secret, които можеш да ги аутентикираш и да ги вземеш и след това можеш да правиш ей такива чудеса. Те са го направили много хубаво. Можеш да искаш да кажеш, искам да взема ето този access key,
който да дава достъп само до ето тези операции, delete, get, put и put object ACL, само до ето този ресурс. И до никой друг. Което означава, че аз мога да хвана този access key, да го дам на някой девелопър и този девелопър да работи само с правата, които аз съм му дал, само за конкретните ресурси, които той има право да работи. Което е, може и при Amazon е най-така, най-добре развито, но нали, надявам се, че другите ще ги достигнат. Така че ползвате ли access key-ове, има ли access key-ове, трябва да се грижите тях и трябва да ги ползвате. Нещо, което ми се случи наскоро, имаме си AWS Bucket и по едно време в Bucket се появява ей този файл. Проблемът на security-то е, че толкова лесно можеш да го конфигурираш по грешен начин, че накрая се появява ей такъв файл, който не знам кой го е сложил. Но този файл казваше, извинявайте, обаче този Bucket не ви е конфигуриран както трябва и всеки може да дойде и да слага неща на него. Което е, нали, седиш си, работиш в машината, това е като да влезеш във вас и да видиш, че вътре има човек. И да си мислиш, че във вас е заключено. Предполагам, че Amazon са го сложили автоматично. Тоест, имали са скрипт, имали са оплаквания, минали са и са видяли, че моя бъкет, един от тях е настроен по неправилен начин и те са ми сложили такъв. Обаче, може да не са били те. Тоест, не знам кой е бил. Access key-ове, винаги трябва да ги ползвате. Следващо нещо. Ако имате access key-овете и паролите, то кой във вашата организация има достъп до тях? И колко човека трябва да има достъп. Какъв е вариант? Вариантът е, правилният според мен, да има само един човек достъп до тях. Защо? Ами защото ако са 10, или 12, или 3, или 5, веднъж ми откраднаха лаптопа. Първото нещо, което направих, отивах и да съм на всички SSH key-ове. Сега ясно ми е, че от колата нали, някой наркоман ми е отворил и ми е взел и ще я продаде в някоя нали, заложна къща този лаптоп. И този хард диск по някакъв начин ще се озове при някой, ама знаеш ли го кой е този някой? Мога ли да взема аз този риск? Дивам някакви ключове на моята машина, от които зависи нашия бизнес, и тези ключове да се озоват в неправилните хора. И тези хора, ако знаят какво да правят с тях, ами ако е някой от вас, нали, айде, вие не сте лоши, но има и лоши хора на този свят. Тоест, това, което трябва да вземате е много бързо, когато искате да проверите сигурността във вашата организация, да може да отговорите на въпроса, кой има достъп до паролите, SSH ключовете и access key-овете. И ако не можете с едно изречение да отговорите кой има достъп, нека да са двама, нека да са трима. Тя ги хванете с някакви legal аспекти, какво се случва, когато нарушат. Но бъдете сигурни, че знаете кой е и в моят случай това трябва да е един човек. Проблемът на това да е един човек е, ако само един човек има достъп до access key-овете, то тогава всичко минава през него. Че искат колегите да билднат нещо, трябва да се обадят и кажат, Кико, може ли ти да го пуснеш? После искат да билднат друго нещо, може ли ти да го пуснеш? Което е трудно, тегаво, няма как да стане. В една идеална ситуация, дори и аз не трябва да имам достъп до access key-овете. Трябва да има само едно място, което има access key-овете и това е билд процедурата. В нашия случай ползваме Jenkins. Има ли любители на Jenkins тук? Че все още е популярен. Че Jenkins решава всякакви проблеми, Jenkins билдва. И Jenkins е голям. Това, което ми е мечтата на мен е само Jenkins да има достъп до access key-овете за всичките неща, които трябват, за да може реално програмиста, като напише някакъв код и като го пусне в репото, това да се озове на production. И посредата трябва да се случи някаква работа. Затова нали, трябва да имате build процедура, която съвсем автоматично да може да взима вашето приложение и да го качва към production. И това приложение, когато има достъп до access key-овете, стои въпроса, кой има достъп до него. Jenkins-ът тече върху някоя машина. Къде е тази машина? В офиса. Имал съм и такива ситуации. Голямата корпорация в офиса долу стои. В съвременния свят това не е точно така. Значи тя стои някъде някой клауд, някъде някой хостинг провайдер, някъде някакъв VPS. Нали, не искаш тази машина стои при тебе, защото нали, събира прах, харчи ток, много скъпо е нещо. Искаш някъде да мога да я дигнеш и кажеш, утре искам да е три пъти по-мощна, защото проектът стана три пъти по-голям и да можеш този Jenkins да работи по-добре. Което е супер. Обаче, можеш ли да вярваш на хората, където тече тази машина? Можете ли да им вярвате? Можете ли вярвате на компания, която е обект на атаки всяка секунда? Те може да не са лоши, но самия факт, че толкова много хора ги атакуват, защото те са известни хостинг провайдери, означава, че може би някой ще мине. И като мине, може вие да не сте обект на атаката,
но може там да се е случило нещо, което да извлече вашата информация. И след това, кой е виновен? Вие. Значи вашите клиенти могат да предприемат действия спрямо вас. Затова моят начин на разсъждение е не вярваш на никой. Просто то може да не е от зла умисъл, може да е от чисто невежество, нещо да не е направено както трябва. Това е рядко, но се случва. Че знаете последните проблеми с процесорите. Значи Intel са сбъркали нещо и изведнъж всички сме обект на аха, може всичко да бъде хакнато от всякъде. Нали, и Intel са го сбъркали. Така, някои важни неща, когато слагаме Jenkins върху някаква машина, която е VPS, която е някъде качена. За всеки един сервис, който имате на всяка една машина, трябва да имате специфичен юзър. В Linux машина трябва да има Linux юзър, който се казва Jenkins, който единствената му работа е да ръмва Jenkins и нищо друго. Което дава някакво разделение на достъпите. Ако някой докопа достъп до тази машина и се опита да достъпи това, което знае Jenkins-а, който знае вашите SSH килове, пароли и Secret Access килове, то няма да може да го достъпи. Което е хубаво. Нали? Ако нямате потребител, трябва да го създадете. Като създадете потребител, трябва да направите сигурни, че никой няма достъп до нещата, свързани с този потребител. Тук ви казвам за Jenkins, защото имам време да засегна един сервис, но ние имаме такива 15 на сервиса и всичките са по този начин. Тоест, знам, че на една машина мога да ми тече някакъв сервер, който е Rails сервер и на него да живее Jenkins едновременно и Rails сервер да е достъпен в интернет публично и да не се преценявам, че ако някой хакне Rails сервера, ще ми хакне и Jenkins. Защото съм взел съответните мерки. Една от важните мерки е, тези тук зеленичките достъпите, никой друг юзър да не може да се логва в... да не може да влиза в директориите, които са собственост на Jenkins, което е важно. Трябва по някакъв начин, след като сте създали юзерите, след като сте конфигурирали достъпите, да предотвратите достъп файлов до файловете, които управляват всеки сервис, който държите. Същото ни е за Git. Колко от вас си криптират Git репозиторитата? Значи аз съм на туториала там. Много ми е тегъв как да си го криптирам, но ще стигна и там. Значи да можеш Git-а от другата страна, където стои на хостинг провайдера, там да седи криптираната информация. И когато той дойде при тебе, ти да го декриптираш, нали, това да се случва изцяло при тебе, ключва да се при тебе. Дори и аз някакси не съм стигнал там, но ще стигнем до там. Но има един-двама човека, които се опитват да го правят. Важното е да ограничите достъпите. Добавяте слоеве. Винаги добавяте слоеве. Никога не правите вериги, а добавяте слоеве. Първи слог, човек е докопал машината. Втори слог, докопал някакъв юзър на тази машина. След като докопал някакъв юзър, трябва да е докопал точно Jenkins юзера. И трябва да е докопал точно тези файлове. Така или иначе, къде Jenkins държи тези access keyове, SSH keyове и цялата тази ценна информация? Къде ги държи? И всеки един сервис. Държи ги в Secrets XML или в NetRC. Горе-долу там са всички файлове. Какво става, ако някой докопа тези файлове? Значи има много хубав цитат, когато ти е житеж за Secret XML на Jenkins сайта. Цитат е Game Over. Това е. Че вътре нещата седат криптирани по някакъв начин, обаче паролата за това криптиране също седи вътре. Защото нали, Jenkins, като се пусне, трябва да прочете паролата, за да знае как да декриптира нещата. Сега хората са направили максималното, което могат, ама това е отворен проект, всички знаят как се случва и да е затворен, пак ще го намерят. Така че нещата, файловете седат там налични, на хард диск. Това върху което зависи бизнеса ви, седи там. Кой има достъп до него? Кой има достъп до тези файлове? Значи, взели сте някаква сигурност, в тази машина може да се логне само човек с SSH и трябва да е в sudo паролата, за да се логне като Jenkins и трябва да отиде в ето този файл. Проблемът идва, какво става, ако загубите достъп до вашата машина, която е при някой хостинг провайдер. Знаете ли какво става? Губили ли сте си sudo достъп? Аз съм го губил. Веднъж, случи ми се. Моя потребител е част от sudo-то и аз казах, промених си групата. И изведнъж вече не съм в судото и аз не можех да се върна на тази машина. Звъннах на хостинг провайдер и казах, сори, не мога. И те, няма проблеми. Маунтнаха ми хард диска на друга машина и ми го пуснах. Просто взеха хард диска и го маунтнаха на друга машина. И в този момент аз установявам, че те имат достъп до цялата информация. Защото хард дисковете са пред тях. И аз винаги съм го знаел, но тогава ме удари много сериозно. Как решавате този проблем? След като хостинг провайдер има достъп от тези файлове, трябва да ги криптирате. Значи имате
NetRC, който е може би един от най-важните файлове, но такива файлове има много. AWS Credential, всякакви файлове, в които държите креденшали, е важно, когато са върху хостинг провайдера, да ги криптирате, да стоят там криптирани. Когато върху хостинг провайдера файловете, които седат вашите достъпи, стоят криптирани, стои въпроса, кой ги декриптира и как ги декриптира. Какъв е изхода? Всеки път, когато тръгваш да правиш някаква билд процедура, трябва да дадеш паролата. И кажеш, ето това е паролата, отиди, декриптирай файловете и използвай. Ето това е паролата, отиди, декриптирай файловете и това е използвай. Това е неудобно. Затова интегрирате решения. GNUPG, OpenSSL, има много решения. Важен е GPG agent. Това, което може да правите, е следното. Да му кажете така и така, ето достъпа, ето паролата, веднъж когато стартирате машината. И след това може да правите ей такива работи. Да кажете на GPG-то, декриптирай, ако обичаш, ето този файл и ми го пайпни, и ми го пайпни към моята програма, което се случва само и единствено в паметта. И ако не се борите с някое правителство, много е трудно някой да ви чете от паметта в общия случай. Нали, ако американското правителство е срещу вас, дори това няма да ви помогне, но ако не се борите с тях, сте добре. В този случай, къде стои паролата? Паролата стои в паметта на GPG-то, сложена е в началото, когато е пусната машината, и ако машината не се спира и не се рестартира, файлът просто се праща до там, декриптира се и се пайпва на обратно декриптирания файл. Което е изключително удобно, защото можете да го направите само веднъж, когато пускате машината. И Jenkins само се рестартира много пъти, но agent-а пази паролата и я пази не върху хардиска, а в паметта, в рама. Има начини да отидете, да замръзите паметта и се опитате да извлечете, но това са, нали... Чувал съм само за такива случаи, не съм ги виждал. Как достъпвате Jenkins? Когато достъпвате Jenkins, го достъпвате в общия случай HTTP. Това не е хубаво. Защо? Някой знае ли? Ами защото паролата тече plain text. Дали сте на потребителите, на девелоперите достъп до Jenkins, но това тече като plain text. Затова е важно, сложите слой, втори слой, HTTP proxy, HTTPS proxy, което да прави това нещо, да криптира връзката. Когато криптира връзката е важно да конфигурирате по някакъв начин някакво прокси. Nginx или Nginx. Нали така? Така, значи Nginx е начинът, по който аз го казвам. Когато тръгнете да го конфигурирате, не е толкова трудно. Всъщност е доста лесно. Е, тези няколко реда ви трябват. Даже тази презентация, като кача после някъде, може да ги вземете, готови сте. Следващото нещо. Достатъчно ли е да си криптирате само връзката? Не, не е достатъчно. Защо? Защото всеки един човек, ако знае паролата, може да се логне в Jenkins. Което означава, че имате само something that you know. Сега ти трябва something that you have. Something that you have е генерирате OpenSSH ключове, OpenSSL ключове, които са HTTPS ключове, които ключове са подписани с ключа, с сертификата на сервера и точно тези, само тези сертификати давате на девелоперите. И по този начин те върху тяхната машина имат качен някакъв HTTPS сертификат и само единствено с паролата и с сертификата може да се логнеш отвънка в твоя сервис, което е още един слой на сигурност. Как става конфигурирането? Изключително лесно. Отидете на първият туториал, генерирането е всъщност е доста лесно. Това е такъв често срещан проблем. След това имате сертификата. Искате да го пратите на девелопера. Ако имате вътрешна система, от която девелопера трябва да си го следи, но девелопера не е, вече му е изтекал сертификата и той не може да се логне в нея, как му праща сертификата, за да може да си поднови? Ей, такива проблеми са много забавни в организациите. Като ги попиташ, те казват, не знам, нямат процедура, нямат яснота. Това, което правиш е криптираш го. Когато го криптираш, може да му го пратиш по почтата. Окей. Как му пращаш паролата за декриптиране? След като си го пратил по почта, сертификата, с който той да се логва, трябва да му пратиш паролата за криптиране. Значи най-сигурното, което съм намерил, е да го извикам на място и да му кажа, е, това е паролата. Ето, показвам ти, а декриптирай си го. Да. Няма проблем. Значи това, което е важно е следното. Пратил си му сертификата, сертификата е криптиран, ти си му го пратил по почтата през Gmail-а. Не е сигурно от никъде, но сертификатът е вече при него. Обаче той, за да си го декриптира при себе си, трябва да му кажеш каква е паролата за декриптиране. И как му пращаш паролата за декриптиране на сертификата, който си криптирал?
Не можеш да му го пратиш по почтата, защото нали, да пратиш паролата по почтата е безумие. Не можеш да му пратиш по Viber, не можеш да му пращаш по, да я знам, по нещо. Аз съм намерил разни сервиси като PrivNote, който е такъв read and destroy. Тоест, пращаш я, човек е прочита и нали, това се дестройва, или му го пращам по някакви други начини. Снимам му го с телефона, така че поне да не може автоматично да бъде процесната паролата и човека да си получи паролата. Което е начинът, по който аз съм установил. Колко често изтичат сертификатите? Една година. Има ли нужда? Не. Значи 2048 битов сертификат. Твърдението е, че нали, селената ще стине преди да се хакне този сертификат. Реалното е, че когато хората напускат вашите организации, много често може да пропуснете достъпа да му го вземете. Особено в малка организация, 20-30 човека, това се случва редовно. Затова е хубаво да има някакво време на изтичане. 2 месеца, 5 месеца, 6 месеца, една година, вие преценявате. Колко сигурно е архивирана вашата информация? Значи ние всеки ден правим архив на продъкшена. Всеки ден продъкшена се архивира. Колко сигурен продъкшена? Когато го архивирате, къде стои архива? Върху хард диска, до който има достъп хостинг провайдера. Затова трябва да се замислиш, аха, как го държа? Криптирам го. Как го криптирам? Имам някаква експорт команда, която използва GPG-то отново, за да го криптира on the fly. Тоест, аз държа само криптирани архиви на базата върху хард дисковете на хостинг провайдера, което е нещо, което ме спасява. Добре, значи разказах ви за целия процес. Обаче, как аз държа всички пароли, които са в мене, и всички SSH ключове, които са криптирани, и всички ASCII-ове, които са криптирани? Трябва някъде да има пароли, които аз да знам. Използвам тул. Има много такива тулове, аз обичам KeePass, който ми дава възможност да държа моите пароли, пък архивирани на хард диска, за да мога от тях да ги извличам. Което означава, че аз знам 2-3 пароли, с които да стигна до моите пароли. Следващо нещо. Ами какво се случва, ако някой научи коя е моята парола и докопа моите KeePass файлове? Това, което правя, отново е лично. Правя го и с дебитните си карти, държа ги върху телефона написани пин-кодовете, обаче ги държа написани в леко кодирани. Значи, примерно, ако картата е 1000 и е пин-кода, аз правя, умножавам 2-3 числа и държа някакъв резултат. Примерно, добавяте едно и написвате 1001. Нали? И знаете, после да махате едно. Сега, едно е гаден пример, измислете си някакъв по-такъв алгоритъм, но някакъв малък такъв, който да го направи сигурно. Какво се случи, ако аз умра? Значи държа всички SSH ключове, всички пароли, всичко в моята организация. Може да не сте вие, може да сте втори човек, трети човек. Какво се случи, ако и тримата отидете на командировка и падне самолет? Спира ли бизнес? Значи много е тегъв този въпрос. Затова Dead Man Switch. Някой знае ли какво е Dead Man Switch? Когато влакът се движи, на всяка една минута машиниста натиска едно копче. Ако машиниста получи инфаркт, и не натисне това копче, локомотива спира. Това е Dead Man Switch. Ако човека умре, локомотива да спре. Защото ако локомотива не спре, няма кой да го спре този локомотив. Той ще си кара, докато не му свърши мазут, а пък там вътре има нали, нафта за много. Затова е важно да имате нали, някаква форма на Dead Man Switch. Какъв е Dead Man Switch, който реализирате? Какъв е този, който аз съм реализирал? Има някакво начин да го направите. Има начин на нали, публични сервиси, обаче стои въпроса. Ако откачите всичко някакъв публичен сервис, който автоматично в някаква ситуация, когато вие не сте потвърдили вашия достъп в рамките на един месец, да разпрати всичко на вашите колеги, стои въпроса първо по какви канали ви разпраща, само по мейла, който не е сигурен, и второ, как така си давате всичко някакъв външен сервис. Затова удобният Dead Man Switch е да имате човек, с който да му имате някакво доверие, но да знаете, че няма да се случи да пътувате двамата с кола и да загинете и двамата едновременно, за да не спре организацията. Но това е горе-долу докъде съм стигнал аз. Така, какъв е вашия резултат? Има ли някой, който поне се е замислил за всичките 32 стъпки? Един. Супер. Нещо пропуснах ли? Не. Горе-долу това е. Добре. Въпроси? Внимавай само с... Просто се сетих да коментирам за предаването на сертификата криптиран. Защо не обърнете процедурата? Той да си даде паролата, като я криптира към вас с вашия публичен сертификат.
Вие му давате вашия сертификат, той си дава с каква парола иска получи новия. И това е. Честният отговор е, в организация като моята, където сме 20-30 човека, планирам, това ще ми отнеме един ден, това ще ми отнеме 3 дни, ще направя това, което е един ден. Добре. Просто знам какво е решението, обаче за да седна да го направя или някой да го направи, отнема на организацията ни 3-4 човеко дни, които ми струват повече от обратното решение. И това е единствената причина. Други въпроси? Аз имам един въпрос тогава. Да. Добре, какво става, когато... Мисли ли си, когато някакъв хардуер бъде атакуван в момента? Реално погледнато deadman switch-ове на ниво хард дискове. Значи, ако всичко седи криптирано, съм горе-долу спокоен. И ако всичко седи криптирано на всички хард дискове, съм горе-долу спокоен. Значи, бекъпите на базата седат криптирани на една машина, друга машина ги копира от едната машина, защото бекъпите винаги трябва да ги имате на 2-3 места. Те седат криптирани на друга машина и достъпите, сертификати, с които правиш декриптирането на тези бекъпи, също стоят криптирани върху машините и ти знаеш само паролата за това нещо. Сега как е записваш паролата? Записваш на друга машина, която там стои криптирана. Но нали, някъде трябва да знаеш някоя парола. Но въпрос е да добавиш слой. И тук е и твоята реакция. Виж как знаеш, че имаш първи, втори, трети слой и на четвъртия се изморяваш и си казваш, нали, остави го това. Просто трябва да има 2-3 слоя, защото всяка една атака следва няколко слоя на атака. Значи ние специално сме атакувани всеки ден по 700-800 пъти. Защото имаме публични машини, когато видиш логове, какво се случва в тези машини, всеки се опитва да влезе по всякакви начини. А нали, все пак искам да имаме машини, които са с девелопмент и стоят публични в нета, за да може всеки да работи с тях сравнително спокойно. От вкъщи, от командировка, от някъде. Не ми трябва хората да са в офиса, за да могат да работят. Супер. Имаме ли други въпроси към Кирил? А защо не е VPN вместо сервисите да са по-лично достъпни? Това е много добър въпрос, ако не се опиташ да се тъпнеш VPN-ите на няколко различни девайса. И тогава нещата започват да стават мазни. Когато всички са на Linux машини и тези Linux машини са сравнително еднакви, това е ОК. Когато обаче започнеш да се тъпваш VPN-а върху Android телефона и върху iPad-а, защото искаш да имаш достъп и през тях, сапорта става много голям. И VPN-а, начините, които съм го ползвал, винаги ми се е чупил. Абсолютно винаги. По най-различни причини. Мога да влезна в много дискусии тук. И затова съм решил, че няма да е VPN. Бягам от VPN-а, такова, много бягам от VPN-а. Имам съм случаи, особено в корпоративни среди, дето седи човека и не може 3 часа да си свърши работа, или нали, връзката му пада точно в най-важната среща. Защото VPN-а и там нещо се обърква. Знам, че отзад седат едни 500 човека, които отговарят за тази мрежа, аз поръча не мога да ги плата. И второ, тия 500 човека, накрая VPN-а, който предоставят, е бъгъв. Не може човек да седи да е взел среща в 10:30 вечерта да я направи от вкъщи с всичките хора по света, които са му дали, и да му падне по време на срещата телефонния разговор, защото VPN-а се е счупил. Мисъл, несериозно ми е. И затова бягам много от VPN-и. Да благодарим на Кирил.